Благодаря ти, че ме подкрепяш. Винаги. Горе е главата. Върви да спиш. Аз съм добре. Не можах да заспя. Затова дойдох, Патрисия. Защо дойде? Не знам. Не знам. Не знам. Как не знаеш? Не знам. Напротив? Интересува ли те? Да, интересуваме. Защо? Не можах да заспя. Мъчех се да разбера... Какво? Какво искаш от мен? Какво искаш от мен, Патрисия? Искам да не се караме, да бъдем... Искам да сме приятели. Приятели? Да. Защо ми причиняваш това? Кое? Как кое? Не разбираш ли, че това, което правиш, ме наранява? Не искам да е така. Не искаш? Сигурна ли си? Да. Не те разбирам. Казваш, че ме мразиш, че не може да бъдем заедно, че между нас не може да има нищо, но ме целуваш и твърдиш, че си влюбена в мен, а сега искаш да сме приятели. Какво ти става? Кажи ми, какво става? Мислиш, че съм егоистка, но аз наистина искам да сме приятели. Само това. Моля те... Моля те, прости ми. Прости ми. Знам, че не е редно. Ти имаш право да бъдеш щастлив. В крайна сметка ще се ожениш за онова момиче и... Патрисия! Вероятно тя има качества, сигурно има. Щом си решил да се жениш за нея, значи с нещо те привлича. Не знам. Наистина ли мислиш, че можем да бъдем приятели? По-добре така, отколкото да ме мразиш и ненавиждаш. Не те ненавиждам. Не знам. Не знам дали можем да бъдем приятели. Ще бъде трудно за мен. За мен също, но може да опитаме. Не знам, но... ми липсва онзи Себастиан, когото на времето срещнах и който ме целуна без да се замисли коя съм. И на мен ми липсва жената, която въртеше камшик и се прицелваше с пушка. Тогава... нека опитаме. Ако не се получи, ще сложим край. Няма да бъдем заедно. Какво ще кажеш? Приятели? Искаш ли да бъдеш моя приятелка? Да. Приятели. Добре.